звуча естествено със следващия репортаж, който ще анонсирам. Мениджърът на Манчестър Юнайтед всъщност е посетил, доколкото разбирам... Пристигнал е за първи път в България. Точно така. Тони Райт. Той пристига за първи път в България, посетил е футболни училища и се е срещнал с футболисти от детски спортни клубове у нас. Нека да видим малко повече сега. Манчестър Юнайтед футболни училища набират деца от целия свят, които обичат футбола и искат да бъдат най-добрите. Няма специална селекция и всеки може да се запише за участие. Нашите футболни лагери са отворени за всички момчета от 8 до 17 години. Единствените качества, които търсим в тях, е да имат интерес към футбола, да дойдат с ентусиазъм, да живеят с желание в нашите футболни бази, да ходят с желание на нашите екскурзии до Уембли и Олд Трафорд и да се забавляват истински. Децата ще бъдат тренирани от учители, които са обучени в Манчестър и отговарят на изискванията на УЕФА. Освен тренировките, учениците ще могат да развият и уменията си по английски език, а в края на обучението си получават и специален сертификат от Манчестър Юнайтед. 10-годишният Кристиян е един от желаящите да се запише във футболното училище. Тренира от 5 години, а желанието му е да бъде най-добрият. Искам да се науча да играя като тях и също лятото искам да отида в тяхните лагери. Да ходя на турнири, да играя по-добре. Александър вече е сбъднал мечтата си и миналото лято е тренирал в детската школа на английски отбор. Там научава много нови неща и споделя, че е неповторимо изживяване за всеки млад футболист. Ще е много полезно, ако искат някой ден да станат професионални играчи. Наистина ще видят какво е да се докоснат до професионален футбол. Децата получават и шанса да гледат на живо мач на Манчестър Юнайтед, което остава и най-незабравимото им изживяване.